Материалната база не може да бъде добра, тъй като затвор не е строен от повече от 50-60 години, доколкото знам аз в България. Каква да бъде материалната база в един затвор, който е строен 28-ма година на миналия век? Каквито и ремонти да се опитваш да правиш, не стават просто. Козметични ремонти се правят, не може да се промени големината на затвора. Така че е много трудно. Имаше преди няколко години следствения арест, ако не се лъжа, беше... откриваха нещо, като нова сграда или голям ремонт му беше направен? Да, значи конкретно за следствения арест тук в Пловдив, той се намираше в сградата на служба полиция на улица Петко Депитков до света Петка църквата. На последните етажи условията бяха много лоши, мизерни бих казал. И наистина не може да се направи какъвто и да е ремонт, тъй като там пък има проблем с собствеността на сградите, дори и нашето министерство да намери съответната сума, не би могло да прави какъвто и да е по-мащабен ремонт, защото пък сградата е собственик на Министерство на вътрешните работи, други такива истории. Определени са не само условията в тогавашния следствен арест в Пловдив, а и въобще в всички места за лишаване от свобода и други арести. От европейски комисии, от правозащитни организации са определени като нечовешки и унизителни. Сега има нова сграда до затвора ли? В един от цеховете, бившия мебелен цех в затвора в Пловдив, беше преустроен и беше... направено голямо преустройство, голям ремонт и беше направен един от, бих казал в момента, един от най-добрите, най-модерните следствени арести в... да не се хваля, но едва ли не на Балкански полуостров. Един от най-добрите арести с климатични вентилационни инсталации, с самостоятелни санитарни възли, с кабелна телевизия и така нататък. ПВЦ до грами, специални покрития и в много добро състояние в момента. Но е проблем като цяло. Особено следствените арести, аз казах, те се намират от преди много време още в сгради на други ведомства и много трудно могат да бъдат направени каквито и да са промени. Голяма част от тези арести бяха закрити, тези, които се намират под кота 0, под земята, в мазетата, така както се казва, бяха закрити. Наистина много тежки условия и за тези, които са затворени там и за служителите. Най-вече за служителите. Служителите в местата за лишаване от свобода сме хората, които най-много държим да се подобрат условията в тези места. Защото това е нашето работно място все пак. Нашето работно място. Там, където, както казах, определени официално от Европейски комисия казано нечовешки и унизителни, това е определение за тези, които изтърпяват наказания там. А това е нашето работно място. Ние не сме наказани, ние служим на държавата все пак. И искате нормални условия. Разбира се, нормални условия. И тук трябва да спомена, че под натиска на тези комисии започнаха тук от няколко години, по-скоро както сме вече членове на Европейския съюз, започнаха ни по-добри ремонти, преустройства и така нататък, докато за работните места на надзирателите не се извършват такива ремонти. Ремонтират се килиите, правят се санитарни възли с всички изисквания, сменят се дограми, кабелни телевизии и така нататък. В същия момент в края на коридора, където е местото на постовия надзирател, една обикновена седалка от автобус, някъде да са по-удобна, един чупен вентилатор, мъждукаща кружка и това е. Няма пари, не стигат парите. Добре, не стигат. Все пак, в крайна сметка, трябва да има и за нас. Такъв беше и надслова на нашия протест юни месец. Европа и за нас, крайна сметка. И служителите искаме да влезем в Европа, в крайна сметка. Не можем да отречем, че много често се появяват така случаи, в които се твърди, че има обвинения срещу надзирателите в затворите, че участват в сделки с самите задържани. Че има и нападения срещу самите задържани. Нападение срещу самите задържани, не бих казал, от страна на надзирателите, ако имате предвид. В местата за лишаване от свобода, следствени арести и затвори е строго регламентирана употребата на физическа сила и помощни средства.
там е точно ясно фиксирано кога и по какъв начин един служител би могъл да употреби физическа сила и помощни средства. Напоследък се монтираха много камери в общите части на местата за лишаване от свобода и това много ясно доказва, че никой не би си позволил да злоупотребява. Колкото до вкарването на забранени вещи, предмети, наркотични вещества, мобилни телефони и така нататък, това наистина е един голям проблем. Той съществува в целия свят. Виждате, че дори в строго охранявани американски затвори се намират и наркотици, намират се и други забранени вещи. Основно бих казал, че тези неща се вкарват чрез багажа, който получават на свиждане задържаните и лишените от свобода в местата за лишаване от свобода от техните близки. За мен не е нормално майка на затворник, който е в затвора за наркотици, да се опитва да му вкара наркотици. Това за мен е ненормално действие. Няма нищо общо с майчинското чувство, бих казал. Вкарват се по много начини. Знаете, всичко вече е доста напред технически. В консервни кутии, в пасти за зъби, в по хиляди начини, които може да се... А няма ли начин да се проверява този багаж? Ами, какво се проверява? Само чантата? Не, багажа се проверява, но в една консервна кутия, как би могла да се провери консервната кутия? Да, нямате такива скенери? Не. Скенери нямаме. Има металотърсачи по места, които в повечето случаи не могат да свършат добра дейност, тъй като, пак казах, финансирането. А при тая липса на финансови средства обикновено се взима нещо, което не е до там качествено. Липса на радиостанции, метал детектори, скенери и така нататък. Обикновено всичко, което се намира в, при проверка на багажите, при претърсване и обиски на самите лишени от свобода. Това е благодарение на професионализма на колегите. И аз бях казал... Наскоро имаше един случай, извинявайте, че прекъсвам, да, с някакъв кекс или баница. Но там мисля, че тук в Пловдивския затвор беше преди няколко дни. Едни шоколадови десертчета, линцер или нещо от този тип беше. Те са целите обвити в шоколад. От две части, просто между тях бяха сложени сим-карти и наркотици. Никакъв проблем не е да се направят тези. В всяко едно село около Пловдивски, в Пловдивска област, има консервни фабрики, пакетиращи цехове и така нататък. Няма никакъв проблем. Ние сме намирали невероятни места. Да не казвам, че на пролет дори колегите в София, мисля, че бяха намерили наркотици в листата на зелен лук. Зелено, в листата просто сложни. В ябълки, това е висша степен на изобретателност. Разбира се. Вижте, тук не е изобретателност. Тук при нас е като в модата. Всяко ново е добре забравено старо. По-старите служители вече ги знаем тези номера, както се казва. Но стремим се да ги предаваме и на младите колеги, които остават при нас да работят. Но е много трудно. Липсата на технически средства води до тези неща. Имаме две минути. Да. Довършете си, понеже последния въпрос, който сме си приготвили, бихме искали да кажете какво е вашето мнение във връзка с това, че се предлага да има отмяна на смъртното наказание. Ами вижте, смъртното наказание е отменено, мисля, че от 13-14 години. Смъртното наказание не толкова, извинявайте, доживотната присъда без право на... Доживотната присъда без право на замяна. Вижте, ми... Това си е без право на замяна, си един вид смъртно наказание. Да. Това е една много тежка присъда. Много тежко действа не само физически, но и психически на този, който е осъден на тази присъда. Погледнато, нали, от тази страна, за него е много тежко. Той знае, че никога няма да излезе навън, никога няма да види своите близки, своите приятели. Това пък им дава повод, нали, той не губи нищо. Обикновено се правят опити за бягства, за самонаранявания, за самоубийства и така нататък. Това наистина е много тежко. От друга страна пък, като граждане, ако погледнем от тази страна, как се чувства един родител, като знае, че
там в затвора се намира убийца на детето му. И той трябва да плаща данъци, с които се издържат тези хора. Всичко това, което, както казах, средства, тези средства идват от бюджета. Бюджетът се пълни от данъците на хората. Лошото е, че потърпевшите от престъпленията трябва да плащат данъци, за да могат да си подобряват условията на тези, които са извършили престъпления спрямо тях. Това е... Аз лично не бих се ангажирал с едно точно мнение дали следва да се промени или не. Както казах, като гражданин мнението ми е, че не би следвало да се промени. Като служител, да, трябва да се промени това нещо, защото виждам пък и в какви условия живеят тези хора и как живеят. А превъзпитава ли затвора? Вижте, много... Много трудно би могло да се заяви. Ало, добър ден! Ало, добър ден! Взимате ли някакви въпроси? Тук гледам това полското предаване за смъртта при съда. Кажете, господине, да? Абе, искам да им зададете, ако отмена тая смъртна присъда, аз съм отпълнен. Какво ще стане? Всякой ще си прави каквото си иска. Ако отрепат неговото лице, този човек, където сега в момента коментира, за какво ще стане? Той ще иска да го разкъса. Така, имате ли въпрос към господин Петров? Конкретен или... Въпросите. Случайно, ако отрепат неговите родни или деца, как ще постъпи този човек? Благодаря ви. Аз мисля, че... Да? Кой ще почне да си прави каквото си иска. Няма смъртно наказание, няма доживотна присъда и всяко ще вземе да трепи. Ще знае, че няма да го трепат. И това ми е другия въпрос. Разбирам. Благодаря ви. Добре, до чуване. Всичко добро. Всичко добро е на вас. Ами аз мисля, че отговорих преди малко. Да, моето мнение като гражданин, като човек, лично е, че не би трябвало да се отменя това наказание. Тук, нали, бихме коментирали възпираща сила на закона, която е, ако знае, че ти очаква много тежко наказание, не би извършил такова действие. Но от друга страна, пък ви казах, като служител в тази система, виждаме там какво е положението. Едва ли този човек ще бъде превъзпитан, той е просто затворен там да чака края на дните си. Наистина, не е хуманно, пък не е хуманно, както каза господина, от страна на потърпевшите, така че е много трудно. Та на въпроса ви, превъзпитание е много трудно да се каже, аз ви казах защо. Липсват психолози, липсват хора, които да работят с тези лишени от свобода, пренаселеност, пренатовареност и на самите служители. Много трудно може да се обърне внимание на всеки един от тях. По-лесно се... възприемат лошите неща, като те са постоянно заедно и трудно е. Трудно е, правим всички възможни действия. Благодаря ви. Постигнем нещо, но все пак... Пресрочихме времето, даже дано да... Дай Боже да успеете и наистина и в тази служба, с, като имаме предвид с какви хора се сблъсквате всеки ден, да успеете и да намерите варианти за добра работа и за леки условия. Това беше Иван Петров, който е председател на управителния съвет на Синдиката на служителите в затворите в България. Благодарим за това участие и е време да си кажем чао за днес. Даже наистина, както каза Дани, пресрочихме времето. Ще бъдем заедно утре, точно в 8.